На 9 юни писта Дракон в село Калояново се проведе събор на любителите на марката Рено. В съботния ден на писта Дракон край Калояново се събраха многобройни фенове на марката Рено. Любители от различни краища на страната дойдоха да се насладят на зрелището, а запалените по автомобилните спортове си доставиха така сладката за тях доза адреналин в проведените състезания. От Александър Спасов научихме повече за състоялото се мероприятие. Кажете ми малко повече за Рено Феста, който организирате. Рено Феста, който организираме тази година, е четвъртия пореден на Калояново, който правиме, и е шести фест, който правим по принцип така организиран. Посещаемостта на този фест може да се пребори с миналогодишната посещаемост, защото правим сметка от раздадените рекламни материали. Фанелки, ключодържатели, които свършиха. Буквално се разграбиха, нищо не остана, което означава, че първо феновете са доволни и харесват марката. Състезанията, както и миналата година, бяха тайм-атак, драг състезание, майсторско шофиране и състезание по тунинг, като този път, тази година тунинг състезанието беше малко по-различно, нямахме аудиозамерване, разчитахме само на външен вид и на представянето на автомобилите пред публиката. Разделени бяхме в 4 класа, клас А, клас Б, клас С и клас М модифициран, като състезатели също беше по-посещаемо от миналата година, т.е. имаше повече състезатели, което е хубаво. В смисъл, явно не замира в спорта, напротив, в тази криза хората си поддържат автомобилите и имат влечение към този спорт. Състезателите бяха разпределени в класове според мощността на автомобила. Клас А бе определен за автомобили с мощност до 80 конски сили. Клас Б за автомобилите до 115 коня, а всички модели на Рено с мощност над 115 конски сили се надпреварваха в клас С. Клас М бе предназначен за свободно модифицираните автомобили. В драг състезанието победител в клас А стана Яни Котаков. Първи в клас Б – Теодор Тодоров. В клас С купата грабна Константин Данков. Шампион в клас М стана Ангел Григорчев. В тайм-атак над преварата първенци в отделните класове станаха както следва. Клас А – Светослав Зангаров. Клас Б – Десислав Младенов. Първи в клас С стана Михаил Иванов. Ангел Григорчев грабна купата и в тази дисциплина за клас М, както и първото място за майсторско управление на автомобила. Поздравления, ти нареди 3 купи за драг, тайм-атак и майсторско управление. Как се чувстваш, първо? Чувствам се много добре, въпреки че не съм спал сигурно вече 48 часа, защото имахме много сериозни проблеми с нощи с колата и трябваше да ги отстраниме. Но иначе добре, събора беше много приятен, малко беше по-горещо, отколкото беше прогнозата за самото време, но се справихме с цялото мероприятие. Много добре. Всеки път ли толкова безпощадно обираш първите места? От колко време се състезаваш? 6 години може би вече се състезавам в тези формати на любителските състезания. На Рено Феста всеки път, защото никой в България, може би още 1-2 човека се занимават с тази марка да я развиват както аз. Така че на Рено Феста нямаме конкуренция, иначе се стремиме да участваме и на други места, в други шампионати, в които е доста по-конкурентно с цялото състезание. Добре, кажи ми 2-3 думи за колата. Колата, както виждате, е Renault Clio с мотор 2000 кубически сантиметра, атмосферен, с допълнителни доработки по него. Има многодроселна инжекция, която означава 4 отделни карбуратора за всеки, не карбуратора, ами дросела всъщност за всеки цилиндър. Тази година закупихме по-специални бутала и биели, за да може да вървиме нагоре в апгрейда на мотора. По принцип е с диференциал Limited Sleep Differential се води, с ограничено приплъзване самия диференциал. Доработена цялата кола почти трябва да стане от карбон. За следващото състезание се надяваме и вратите вече. Ние лека по лека я подготвяме в тази насока. Олекотяваме я и така, развиваме се. Подробности от изминалия Рено Фест на писта Дракон гледайте скоро в ефира на Хоби ТВ. И тази